Нападателят Омар Диаби започна тренировки с отбора на Левски. През последните 3 години 25 годишен състезател е играл за словашкия Кошице, където за 66 мача има 13 гола. Високият 188 см футболист не е подписал още официален контракт с 26 кратите шампиони на България, но преговорите между двете страни минаха успешно и се очаква и той да парафира с столичани. Със сигурност обаче Диаби няма да бъде картотекиран за предстоящото гостуване на Ботев Пловдив в събота. Последният нападател на Левски родом от Франция бе Гара Дембеле, който през сезон 2010-2011 година вкара 37 гола и направи фурор на Герена.